Здравейте! Вие гледате новините на МТЕЛ, а аз съм Вяра Димитрова. Нека заедно видим какво се случи през изминалата седмица. През 2012 година клиентите на МТЕЛ са плащали средно с около 18% по-малко за мобилни услуги. В същото време все повече потребители използват мобилен интернет от МТЕЛ. През 2012 година техният брой е нараснал двойно. С над 23% пък са се увеличили потребителите на фиксиран интернет. Това показват финансовите резултати на компанията, обявени миналата седмица. Все по-предпочитана става и нашата цифрова телевизия, която отчита ръст на абонатите с цели 105%. Запознайте се как може да станете абонат на цифровата ни телевизия на MTEL.BG. Приемните родители имат нужда от повече одобрение и признание от обществото. Затова тази година социално отговорната ни политика ще се фокусира върху този проблем. Отново ще подкрепим приемната грижа с бюджет от 100 000 лева. Проектът ни "Приеми дете, създай бъдеще" ще включва информационна кампания, която ще популяризира не само социалната кауза, но и усилията на приемните родители. Според вас какви качества трябва да притежава човек за да стане приемен родител? Трябва да е добър човек като цяло, пък и трябва да знае да възпита друг човек. Там са много големи качествата, не е едно. Много любов, която трябва да даде. Пък вече материалните неща не са чак такова голямо значение. Като цяло да бъде добър човек, да обича децата. Трябва да бъде грижовен и да е сигурен, че иска да осинови дете, защото това е сериозна крачка. Преди всичко трябва да обича децата и трябва да има възможност на днешно време да стане, като стане родител, да направи така, че наистина да изгради този човек и покрай него той да бъде един достоен гражданин. Да бъде съвестен най-вече, да бъде отговорен. Преди всичко да бъде благороден. Първо да е добър човек и да обича децата и живота. Само преди броени дни проектът ни "Приеми дете, създай бъдеще" получи признание от Българският форум на бизнес лидерите. МТЕЛ е сред най-добрите работодатели с очи наградата на Българския форум на бизнес лидерите, почетното първо място в категория "Инвеститор в човешкия капитал". Признанието бе дадено за вътрешната ни програма Work-Life Balance. Тя се грижи за служителите в МТЕЛ, като цели повече баланс между работата и личния им живот. Стартира тази годишното издание на дарителската ни програма МТЕЛ Екогрант. До 25 март неправителствени организации могат да кандидатстват за финансиране на техен зелен проект, насочен към опазване, поддържане и възстановяване на биоразнообразието у нас. Общият бюджет на МТЕЛ Екогрант през тази година е 50 000 лева, а максималната стойност на отпусканите средства за един проект е до 15 000 лева. Подробна информация за реда и документите за кандидатстване са публикувани на нашия сайт. Дойде ред да обявим победителят за месец февруари. Щастливецът, при когото отива смартфонът Nexus 4, е Борис Павлов. Честито! Наградата ни за март е смартфонът Samsung Galaxy S3 Mini. А първият ни въпрос за този месец е: с колко ваши приятели говорите неограничено с новата ни икономична тарифа? Ще очакваме верните ви отговори във Facebook. Това беше всичко от мен за тази седмица. Гледайте ни следващият понеделник. Довиждане!